на какво ниво е, излиза това куче и работи. Така, много е важно да не пречим на кучетата, когато работят. Това означава, че сме по-отдалече, ако се влиза в сграда, влиза водача и ние сме, ако той е казал, че може, влизаме след него и сме на 5-6 крачки. Водача спира и ние спираме. Не говорим, само гледаме. Здравей пак! Здравей, Ванка. Започнах да се пристрастявам към вашите семинари. Често ти го казвам. То няма лошо в това нещо. Още повече предния път си говорихме и се чудих на къде ли ще надградите. Ето, че отново надградихте. Откъде го намерихте този човек? Уникал. Намери го дали Галя, дали Сашо, не съм сигурен кой, от Гърция, Никос, но за мен е също уникален човек. Личи се, че човека си разбира от работата и е много така взискателен, концентриран. Супер, много ми хареса и много бързо успява да разбере какво имаш ти като познания и колко и какво искаш да направиш и много бързо успява да ти помогне. Супер. Много ми хареса и неговия подход, че започна от А и Б. Едно на ръка, второ стигна до едни дълбини, айде няма да го наричам пенизи, ама едни дълбини на дресурата, специално за това нещо, които малко хора се замислят. И въпреки това е страхотно емоционално. Значи, този семинар е първия семинар в тази област в България и като цяло си мисля, че беше много добре, че попаднахме точно на такъв човек, защото когато искаш да се занимаваш с нещо такова и особено е ново и нямаме все още опит в България с това нещо, в смисъл като спорт, нали говоря, аеро, е хубаво да има такъв човек, който да ти обясни нещата точно както ти каза от А и Б. Защото когато се зафащаш с нещо подобно, ти на първо място трябва да знаеш правилата. Пък с каквото и да се захванеш, ти трябва да знаеш правилата. Трябва да знаеш правилника. Трябва да знаеш стъпките. Ти трябва да знаеш пътя, а пък целта си я имаш. Аз искрено се забавлявах в най-професионалния смисъл на думата. Беше ми много интересно. Как ви хрумна пък на вас? Значи ние започнахме да обучаваме едно куче, което е на Галя Конзова, Лава от Витоша, и започнахме да обучаваме от около преди 7-8 месеца. И идеята за това на първо място беше на Галина Конзова, защото предвид това нещо, че тя някак си вече в IGP се чувства уморена, искаше да премине на нещо друго, с което да може да работи с кучетата си. И тази нейна идея ни е предложи и на нас и започнахме да се интересуваме и да работим от някъде. Супер, защото нали вчера, като се прибрах след първия ден от семинара, точно това си мислих. Когато човек си каже, аз знам всичко и мога всичко, той е в много губеща позиция. Той спира да се развива. Този човек, който си каже, аз знам вече всичко, той всъщност е спрял и той не знае колко още много има да научи. Това ми напомня едно предно интервю с теб, в което казахме, че ние цял живот се учим и продължаваме да се. Има една сентенция, която всички я знаем. Аз знам, че нищо не знам, но знам, че вие и това не знаете. Не знам точно кой беше казал, но това нещо е много вярно, защото не можем да кажем, че знаем всичко. Всеки ден научаваме нещо ново и както каза Никос, научаваме нещо ново и от хората, които знаят, и от хората, които не знаят, и дори научаваме нещо и от децата. И той днеска даде пример с неговото дете и с детето на Александър Иванов. Как тя си играеше и събираше едни камъчета в една чашка и всъщност правеше нещо, което стигаше до някъде. Тя подреждаше нещо. Да, тя има 3 години и половина и всъщност това е много добър пример, че ние трябва да правим нещата стъпка по стъпка и за да постигаме нещо. За което отново се изисква много търпение, много постоянство и човек да преследва мечтите си и да не спира. Значи, мечтите са безплатни и мечтите никога не остаряват.
Позволя тук да цитирам моят приятел Тошо Камората, който в една песен пее: човека е бедняк, щом отнемат му мечтите. Тогава вече си истински. Първо, много ти благодаря, че поканихте и нас като екип. Тук е момента да кажа, че този семинар беше фри. Това беше безплатен за хората, които имат желание да се занимават с този вид благородна дресура. Така ще го нарека, благородна дресура. Да, значи това всичкото, което е в този аспект, в този спорт и в това занимание, нали, всъщност то е за да помогнем на обществото, когато се наложи. И всъщност всеки един човек с куче, без значение от каква порода е, ако кучето има данни и човека и има желание да прави това нещо, е добре дошъл и може да участва в тази кауза. Да, реално ти гледай си го кученцето като, нали, домашно кученце, защо да не му развиеш потенциала и не дай си Боже, ако се наложи, да знаеш, че можеш да... Да, по този начин всъщност ще се чувстваш в помощ и всъщност ще знаеш, че ти си значим и знаеш, че това, което правиш с кучето ти е за това, защото ще свършиш работа на някой някога. Нали? Което за мен е една надежда, която би ни направила по-добри хора. Супер е. Да. Пак много благодаря, че ми казвате. Да. Аз съм изключително благодарен, че вие пак всеки път идвате и отбелязвате... Оставаш ли ми шанс да ви пропусна, човек? Вие го правите по най-добрия начин, което е моите, нали, адмирации към вас. Мисля, добре, че ви има, за да може кинологията в България да пребъде и да се научим на култура. В смисъл киноложка култура. Благодаря ти още. И аз благодаря. Предаването се излъчва с любезното съдействие на нашите партньори.